ti da igraje, od ceki da mi piše. Še, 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 še. Всички манекенки са наши феки. Не бъди надута, дай си фейсбука. Дай, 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 о, бейбе. Вдигайте ръцете горе, ключенци да играе. От всеки да ви пише. Ше, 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 ше. Всичките студенти са наши феки. Не бъди надута, дай си фейсбука, дай, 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 о, бейбе. Харчат милиони. Няма банки, няма криза, джоба и парата влиза. Пият само синьо Джони, харчат милиони. Докажи се, брат ми, дали имаш пари. Айде, айде, брат ми, аз ще ти пея до зори. Докажи се, Джони, дали имаш пари? Айде, айде, брат ми, аз ще ти пея до зори. Стягайте коланите, плащайте мадамите, по две, по три, чак до зори. Дай завърти, завърти. Ла-на-ни, на-ни, на-най, ни-на-най, най. Ла-на-ни, на-ни, на-най, ни-на-най, най. С мадамите, по масите, дай завърти до зори. Диагноза, дай, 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 о,
ساعتمی مای تو سدم و سلما دستی کو به مای تو نبود تو کارکیا زنده سنافیا مکاتا دستگیر